Европейският комисар по разширяването Йоханес Хан покани лидерите на четирите най-големи партии на разговори в Брюксел, за да опитат да оформят споразумение за излизане от кризата. Продължилите 12 часа преговори, в които се включи и американският посланник в Македония, не дадоха резултат. На 2 юни Европейският съюз договори споразумение за предсрочни парламентарни избори, които да се проведат не по-късно от края на април 2016 година, но повече подробности не бяха изнесени. От официалното становище на общността след края на разговорите става ясно, че европейските лидери настояват ангажиментите за реформи, поети на 2 юни, спешно да бъдат приложени, ако Скопие иска да продължи по пътя на евроатлантическата интеграция. Евросъюзът е заявил готовност да продължи да посредничи в по-нататъчни разговори. Политическата безизходица в югозападната ни съседка се заформи преди няколко месеца след твърдения за масови злоупотреби на правителството. Те породиха опасения за нестабилност в Македония, която беше на ръба на гражданска война и през 2001 година.